Как да добавите специфичен токен в MetaMask? Когато сте вътре, щръкнете върху иконата с плюс отдясно. Ще се появи нова страница с лента за търсене. Това е мястото, където въвеждате вашия жетон за монета. Но преди да въведете вашата токен coin, трябва да изберете мрежата. След като направите всичко, щръкнете импортиране и след няколко секунди то ще бъде добавено. Сега ще ви покажа как да добавите средства във вашия токен или coin. Когато токенът се появи, шаракват върху него, ще се отвори страница, после натискате получаване. Ще се появи прозорец с адреса за получаване на вашия токен. Копирате го и отивате на платформата за обмен, която използвате. В това видео ще използвам Binance. След като отворите Binance, намирате бутона Добави средства, щракват върху него и избирате първата опция, която за мен е Купи с BGN, тъй като това е моята валута. Ще се отвори нова страница с опции Купи-продай. Избирате да купите. В този случай купуваме USDC. Въведете сумата, изберете метод на плащане и натиснете преглед на поръчката и потвърдете. Най-вероятно ще бъдете пренасочени към вашата банка за потвърждение и след като проверите всичко, ще получите сумата си за секунди. Когато сте готови, можете да натиснете Изпрати и да изберете On-Chain тегляне. Тази опция е за тегляне на вашите криптотокени към други борсови портфейли. След като кликнете, трябва да поставите адреса, който копирахте по-рано от MetaMask в адресната лента най-отгоре. След като го поставите, трябва да изберете вашата мрежа, която за мен е Polygon. След това въведете сумата и натиснете тегляне. На следващата страница ще видите потвърждение, където трябва да натиснете Потвърди. След всичко това можете да проверите активите си, ако натиснете Преглед на историята. Добре, сега отидете в MetaMask. Обикновено отнема секунди, но понякога може да отнеме до 5 минути. Кликнете върху вашата монета или токен, а на следващата страница изберете размяна Swap. Ще бъдете автоматично пренасочени към друга страница, където на втория ред ще изберете желания от вас токен. В този случай това ще бъде Polygon. Кликнете върху бутона Размяна Swap в долната част на страницата. След това ще са необходими 3 до 4 секунди, за да изпратите транзакцията си и още 3 или 4 секунди, за да бъде потвърдена. И успешно ще сте разменили вашите USDC за желание от вас токен. Добре, след като приключихме с това, нека продължим към WaveSwaps. Използвайте браузъра на MetaMask и въведете waveswaps.com или в зависимост от това къде гледате това видео, кликнете върху линка, който се показва в видеото, или още по-добре, проверете в секцията с коментари за моя реферален линк, който да копирате и поставите